Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в каналът на Блесклав, добре дошли в нашия канал. Това е едно много кратко видео, в което искам да дам малко повече информация относно ридинга. Какво означава ридинг? Срещам така неразбиране в някои от хората, които искат да си направят ридинг. И намирам за така удачно да обясня защо, когато се прави ридинг, не може да се направи на един-два въпроса да дадат необходимата информация за даден казус, дадена житейска ситуация. Давам пример. Повечето хора свикнали, така да се каже, да ходят по различни гледачки, врачки и така нататък персони, които отиваш, нали, пред тях и започваш да стреляш с въпроси за целия си живот, което е една много голяма тема, живота ти в различни направления, и те ви отвръщат на вашата стрелба с въпроси, с една такава объркваща информация, подхвърляне на някакви изречения, подхвърляне на някакви думички, на някакви объркващи неща. И повечето пъти си тръгват тези хора, които ползват услугите на подобен тип персони, си тръгват още по-объркани, отколкото са влезнали в там. Те нямат кабинети, ами не знам какво имат в тяхната къща или там, където отиват в разни мистериозни места. И въпросът е такъв, че повечето хора си представят, че когато искат да получат някаква информация, трябва да стрелят с въпроси, колкото се може повече въпроси да зададат в абсолютно всички сфери на живота, и един вид някой ще седне отсреща и ще им разкаже всичко, което искат да знаят за един миг, нали, за 15 минути, 20 минути, ще им разкаже едва ли не какво ще им се случи 30 години напред. И понеже това често аз се случва да се сблъскам с подобен тип, така да се каже, задаване на въпроси, например, някой иска да си направи личен ридинг и започва да стреля с въпроси от сорта на какво ме очаква в финансите, какво ме очаква в любовта, какво ме очаква с този мъж, с ония мъж, какво ме очаква дете, кога ще имам, пък детето как ще му мина живота, пък майката, бащата, бабата, дядото, какво ще се случи с този ония. И примерно те искат да ми се направи един рейдинг, задават въпроси за себе си в поне 3-4 сфери на живота си, плюс включват в нали, тези 3-4 сфери още 3-4 човека и става буквално един миш-маш. Ако сте хапвали манджата, българската манджа миш-маш, където реално може да се сложи какво ли не вътре, или гювече. Едно време си спомням майка ми като е готвила, в гювечето също може да се сложи всичко, и си представят, че могат да получат точно този тип информация под формата на гювадже или на мишмаш. Но не осъзнават това, че няма как толкова много теми да се разгледат в един ридинг. Защо? Защото ридинга не е гадаене. Ридингът си има точно конкретно ясна стратегическа цел. Поне личните ридинги на Блесклав са такива. Имат стратегическа цел, имат логически начин, по който се подреждат въпросите. Дори номерчето на всеки въпрос има значение на кое място ще е, за да се започне от най-така маловажният въпрос към градиращите въпроси, така че да се получи един разказ от енергията, който да има, както като тръгнете да четете една книга, има увод, има съответно част, която е като кулминация, има и заключение. Тоест, има структура. И в личния ридинг на Блесклав аз точно това съм изградила, една структура. Когато чуя темата, за която искате да говорим, подчертавам темата, защото в един ридинг повече от 2-3 теми не могат да се включат, и то 3 теми са вече максимума
при такъв разгърнат ридинг с 9 въпроса. Защото за поне една тема, например, искате да знаете какво ще ви се случи в любовта лично и индивидуално на вас за даден период от време, без в тази конфигурация да се включва човек. Това е една тема. За нея трябва да зададем поне 3 въпроса, за да може енергията да се разгърне, да се потвърди и да имаме някакъв логически изход от ситуацията, за да ви разкажа какво точно следва. Искате да проверим любовни отношения с един конкретен мъж или една конкретна жена. Там трябва да зададем също минимум 3 въпроса, за да може да разгърнем енергията специално на този човек към вас. Това е втора тема, т.е. говорим единия път за вашия любовен живот като индивид и после говорим за вашия любовен живот в конфигурация с даден човек. Това е втора тема. Другият казус е, например, какво ви очаква в работен план. Най-често хората, като ми кажат какво ме очаква в работен план, аз ги питам какви са ти целите, защото ако ти нямаш цели, в които да следваш, ако нямаш за себе си желание да постигаш нови успехи, какво те очаква в работен план, аз мога да направя такъв въпрос. Но това ще бъде едно. Аз казвам, ако ви направя един въпрос, това значи да ви гадая. Аз не работя по този начин, защото това означава да ви подведа. Не може с един въпрос да се разгледа енергията ви. Може да се направи някакво така хвърляне в пространството на думи, които не са потвърдени. Както сами сте забелязали, аз като съм ви питала по-кратки ридинги ли искате да правим или по-дългички през вечер или през две. И вие ми казвате по-дълги, защото в тях се разгръща по-хубаво енергията. И това сте го забелязали самите вие, защото енергията, когато се разгърне, получават се детайли, получава се информация, получава се, така да кажем, ако се върнем на манджичките, едно ястие може да има много неща в него, но ако няма малко сол, ако няма малко подправки, ако няма малко зехтинче в него, то просто е безвкусно. И именно това е идеята да се разгърне енергията чрез една тема и няколко въпроса по нея. Никога не бих си позволила да правя просто за да доставя на някой удоволствие, да ми зададе различни въпроси и аз да му отговоря с по един въпрос на тема, защото по този начин аз си подринвам собствените правила и авторитет дори, защото аз не искам да ви дам информация, която не е достоверна. Искам да дам всичко от себе си, за да ви е полезно това, което нали, идва към вас като информация и като послание. Така съм вдъхновена да разкажа за пореден път за това нещо. Аз съм правила и преди време пак такива пояснения. Защо не отговарям на един въпрос? Защо съм разделила работата на теми? Защо в един ридинг не може да се разгърнат повече от 3 теми? Защото представете си, първо ще говорим, например, за общия ви любовен живот, после ще говорим за живота ви с даден човек и после ще говорим, примерно, за определена цел, която искате да постигнете в работен план. Това е твърде много и различна информация само за един ридинг. Реално погледнато, най-дългият ридинг е някъде около 45 минути. Първото, което е, аз за 45 минути мога да разгърна 3 теми, но те трябва да имат поне по 3 въпроса, за да има достоверна информация. И второто, което е, аз са повече от 45 минути. По принцип, ридингите започнали ги, няма паузи, няма мълчане, няма мислене. Всичко преминава под строг разговор от моя страна, продължение на 45 минути. След което на мен ми трябва поне още 40 минути да се възстановя от това говорене, защото гласните струни просто ми се разбиват в този момент, така да го кажа. Това може само учители, презентатори, хора, които говорят нон-стоп да разберат какво имам предвид. Говорене пред публика. И аз самата не мога да обгърна повече нито време, нито теми от 45 минути, защото това е непосилно, когато мисълта, енергията и гласът ти следват един ритъм и се опитваш да дадеш най-доброто от себе си. Да, припомням си отново това да ви направя такова видео, защото
Реално погледнато, имах наскоро такъв случай. Дама иска три въпроса. Съответно, три въпроса значи една тема. Тя ми казва: Еми, какво ще стане в семейен план, какво ще стане с детето, какво ще стане с работата, какво ще стане психологическото ми състояние и какво ли не. И аз само седя, гледам и осъзнавам, че тя няма ясен въпрос нито за една от темите, нито за една от сферите. И за мен е изключително трудно човек, който не е ориентиран в собствените си така мисли, аз да му изкарам три въпроса по една тема, при положение, че той ми вади пет теми. Аз обяснявам, че трябва да ми зададе три въпроса само по една тема. Такава услуга си е поръчал. И пак не може да се разберем. И нали, това са единични случаи, където не може да се разберем, просто защото аз смятам, че достатъчно ясно обяснявам, обаче има хора, които много трудно разбират. Не защото аз им обяснявам, защото по принцип трудно разбират. И както и да е, въпросът е такъв, че така се опитвам да съм максимално ясна, хората да ме разберат. Да разберат логически защо има някакви правила, които съм поставила и които следвам. И защо тези правила, те не са просто за да има правила, защото това работи като стратегия, това помага на хората, това помага аз да съм ефективна за вас. И за това има една тема с минимум три въпроса. И то в вариант, в който аз съм го нарекла мини-анализ, защото това наистина е първична информация, която може да получим съвсем така недостатъчно разгърната. След това вече има по-подробен анализ, има изключително подробен анализ и така нататък. Защото едно е една тема да разгърнеш с три въпроса, друго е да разгърнеш същата тема с 9 въпроса. Просто информацията, която се получава, е изключително мащабна и изключително полезна за човека, който си е поръчал тази информация. Така исках това да ви разкажа, за да може да добиете ясна представа защо при Блеслав с така да се каже, желанието имам един въпрос да попитам. Това не важи при мен. Аз не отговарям на един въпрос, аз отговарям на тема с няколко въпроса по темата и има правила на оформяне и структура на въпросите, за да може да градира информацията, да има начало, развръзка и край, както във всяка история и това да ви бъде полезно. И това е най-най-голямото предимство, защото е нещото, което отличава Блеслав от всички останали ридъри и всички, които се славят с някакви възможности в тази сфера на, така да се кажем, информационното поле. И така, мили мои, това беше важно за мен. Аз откривам, че много хора вече са наясно. Но има и такива, които все още не са наясно. Ще има и нови хора, които идват и не са наясно. И затова предпочитам да си ги изговоря нещата в едно видео, който има нужда да съответно преслуша видеото и да се ориентира. Защото ако човек иска да има качествена информация, трябва да има качествени въпроси, трябва да има качествена разработка на темата. И това нещо изисква по-обстойно да се прегледа всеки един детайл, за да не е подвеждаща информацията. Аз смея да твърдя, че не давам подвеждаща информация, давам точната информация, която да ви помогне в точният момент. Благодаря ви за вниманието и до скоро, Блеслав!